Здравейте хора, аз съм Ема и днешното видео е нещо като влог. Сега слизаме навън, аз съм при братовчет ми Жарко. Слизаме навън малко и ще правим нещо. Може да ще играем това и ще видим за след като в момента няма камера и съм с телефон, нямаш как да направя друг влог. Ето го и него, това е Жарко. Като в момента съм с телефона и малко трудно снимам влогове. Когато си купя камера, ще снимам повече влогове и да. През другото, отивам в понеделник на море, ще бъде много интересно. Ще има много яки клипове. Абе, не види така? Еми, зелия? Еми, сега ще играем с тая. Не, няма да се качваме. Ето ни навън, има малко вятър и косата ми влиза в гланца и малко да ме хвърчи, така че ще се наложи да си вържа косата. Защото, както виждате, ето така ако върва назад, няма много да се призивам. Ох, нямаше с какво друго да си вържа косата и се върдах така с блузата, ама то нямах друг избор, просто ето ми е шапката. Малко се плюлям. Бебетата, оле, ужас, целият ми глънц отиде в коса. Няма много какво да си правя. Между другото, исках да ви кажа за хаштаг Кифла. Случайно намерих тези епизоди и ги гледах. И много ме харесаха, наистина. Това е с Ева, певицата и една, как казваш, заправите. Но много интересно и ви го препоръчвам. Искам си телефона. Аз си трябва вятър да се разкъсвам. Така. Ох! Еми, то от... Ето я баба. Ето Жарко, Жар. Ох! Еми. Хора, това беше всичко днес. Надявам се да ви е харесало. Не кой знае. Да, ще се видим.